накрая ще спра да съм отвратителен човек и ще ви покажа финалния резултат. Въпреки че искам да ви кажа, че аз даже не съм го виждала. Първо ще си направя грима, понеже екстеншените ми още изсъхва. И след това ще видим какво се е изготвило тук. В събота на 25 след 10 часа билетите за моят първи истински концерт в София. Бройките са изключително ограничени, така че който вземе и това. В момента сме в процес на подготвяне на страшно шоу и цял албум, пълен с нови песни. Първият концерт в София ще бъде на 26. Напишете в коментарите, ако сте от София и ще успеете да дойдете. Ако не, напишете от кой град сте и евентуално да дойда при вас на по-късен етап. Концертът е подходящ за абсолютно всякакви възрасти, така че ако си на 3 месеца може да дойдеш с баба си. Искам страшно много да благодаря на вас и на всичките ми приятели от лейбъла. Колко много яки неща сме ви подготвили. Искам да седна тук да ви изпея всичко, обаче не мога. Бях, че така като застана на слънце и става червена, ще се самоуби. Почти съм готова с грима и сега ще се върна с финалния резултат. Дами и господа, представям ви финален резултат. Мисля, че се получи супер яко, стана точно както исках. Всичките ми притеснения бяха за нищо. Сега имам 5 минути да се преоблека и да тичам към фотосесията. Ако искате да ви снимам аутфита, ще ви снимам. Get ready with me. Тези 5 минути ще ги оползотворя. Подобаващо за вас. И пишете дали ви харесва новия ми цвят. Окей, бай!